Затвори ліфта. Хайде, дітка, пускай. А, добре съм. Само ми стягат горе, не са лъчно. Ще гушка ми ли? Трябва седмица на супер си пак. Е, какво става бебиш, точно на супер пак? Ко, пак ли? Не знам как. Много те поставяш и избрал. Аз съм... Е, аз ли бе? Отгоре ми се видя 27. Да. Та е пирна, да знаеш. Утре мажеш от пръсна от гази. Хубаво е. Вика, на всички ще му кажа, че сме карали супер яка пирна писта за последно. Никой не е имал. Ще му кажа, че е била твърда и че сме карали 5 км повече от него. Цял ден ще го е яд. А, ще го е яд. Този тема е само 4 черни. Давай, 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 давай! Що се разкрачваш, бе? Ау, как ми се изпъна това? Ами, така ще. Какво имаш? Като тия двамата ли? Мама им. О, ние вече стигнахме. Това е склона и трябва да се отбием. Абе там между дървета не е добра идея. Що?